Българските състезатели спечелиха 5 златни медала на завършилия днес 14-ти международен есенен турнир по информатика Джон Атанасов в Шумен, който се проведе под патронажа на президента Румен Радев с медийната подкрепа на БТА. 4 от медалите са завоювани в старша възрастова група, а 1 в младша, съобщи пред репортера на агенцията, председателят на организационния комитет на турнира Бисерка Йовчева. Тя припомни, че в него участваха около 400 състезатели от 17 държави, както и че все още няма друго подобно състезание, което се провежда според правилата на Международната олимпиада по информатика, но в 2 възрастови групи – младша и старша. Състезанието протече на много високо ниво, организацията беше много добра, шуменци се представиха отлично. Международният есенен турнир е единственото международно състезание, което се провежда в двете възрастови групи, старша и младша. И тук беше един празник на световната ученическа информатика. Официалните отбори на България в старша и младша възраст на международния турнир бяха 2, а Шумен се представи в 2 възрастови групи с по 1 отбор. Сред златните медалисти на международния турнир е шуменецът Данаил Койнов. Като цяло съм изключително доволен от първия състезателен ден. Там успях да покажа много. Смятам, че втория ден задачите бяха изключително трудни. Там не успях да покажа пълния си потенциал, но като цяло съм доволен от това, което направих. Паралелно с международния турнир се проведе и националният есенен турнир по информатика, чието първо издание се състоява в Шумен през 2001 година, като за участниците от страната ни е предвидено отделно класиране до Пълни Йовчева.